Лабаво, лабаво, лабаво. Какво става, хора? Аз съм Манол. За който не знае, за който знае, по-добре да не знае. Това нямаше много лойка, ама... За тия, където не знаят, аз съм Бими, а за тия, където знаят, те ме познават. От сега и казвам нещо, защото после ще забравя. Абонирайте се за канала, защото ще ви шамаря. И сега, след няколко непрешни клипа, на предизвикателства, на някакви игри, на някакви други глупости, продължавам малко към стария Манол. Трябва да се върна, какво да правя. Днешният клип ще е за кое? За Свети Валентин. Бам! Точно така! Манолов, ти къбълна ли си, ще правиш клип за Свети Валентин? Не ми говориш за някакви американски празници, бахта в тапака. Чакай. Родолюбците не спират клипа. Може да направи втори клип, специално за Трифон Зарезан, за да мога да кажа повече неща като цяло, да мога да се за да мога да кажа повече неща по темата. И така, хора, това е втория епизод на 4 по 5, 25, в които вие ще чуете 5 интересни неща за 14 февруари и можем да запалим. Освен на любовта, Свети Валентин е посветен на неврологичните разстройства и на заразните болести. Толкова логично. Просто на 14 февруари, когато подариш на половинката си комплект чинии, а тя някакси очаквала екскурзия до Париж, нормално да изпадне в леко неврологично разстройство. А за опасните болести се знаете. Празнуваш днеска Свети Валентин и ако си забил някой пичка в плаза, на сутринта ще празнуваш, ама по по-друг пол. Сещаш се? Второто нещо са опасностите, които Свети Валентин крие. Да, както всеки празник, той е доста опасен. Кой празник е опасен, бе, човек? Според някакъв си американски психолог, покрай този празник се увеличават случаите на самоубийство и на домашно насилие. Като основният фактор и причината за това се свързва с стреса около 14 февруари. По принцип всички знаем, че за да прибием жената и децата не ни трябва празник. Какво по-хубаво от това? Какво по-хубаво, че вече си имаме оправдание? Прибираш се от работа, наливаш си една и изведнъж се усещаш леко напрегнат. Под стрес се цели. И взимаш бухалката и почваш да дъниш семейство. Какво е това? И какво се оказа? Сега тъкмо санираха повечето сгради. Сега вече трябва да ги обезопасяват след втория етаж. Режи ли? Пътоти ли ще слага? Ще прави. И що след втория? Защото, брат, да се опиташ да се самоубиеш във втория етаж е почти толкова нелепо, колкото Доналд Тръмп да стане президент. Няма лойка! Кой? Номер 3. Средновековните момичета ядели странни храни, за да сънуват бъдещия си съпруг. Моля? Не знам какво точно значи това странни храни. Чип с вкус на бахор и череша? В смисъл? Или за да е пълен ефект едното на нея гъби. Сеща се. Абе, каквото и да е, трябва да се внимава да не се прескочи границата, защото ако много смесиш храните, вместо да сънуваш съпруга си, на другата сутрин може да се събудиш с яко насрани чаршаф. Какво толкова малко да се посереш се? Важното е, че можеш да видиш бъдещия си съпруг. Шансът е много голям. Шансът е много голям и да забравиш съня след като се събудиш. Почти 90%. Така че да се събудиш посран и разочарован не е най-якото нещо, което може да изпиташ на Свети Валентин. Казвам го от личен опит. Номер 4. 73% от хората, които купуват цветя на Свети Валентин са мъже. 27% от тях са жени и забележете, 15% от жените под 30 годишна възраст купуват цветя сами на себе си на Свети Валентин. Тоест, се оказа, че чукне на 14 февруари жените се превръщат в леки социопати. Простата математика, макар че не съм много добър по нея, показва, че от 27% 15% щом подаряват на себе си, т.е. 12% подаряват на половинките си мъже. Или няма да се очудя да се окаже тези 12% да подаряват цветя на приятелките си, също социопат. Нека се върнем на 15%, които си подаряват цветя сами на себе. Значи как точно става номер? Пращат си ги до офиса по почтата ли? За да могат да видят всички други колежки, че някой им е пратил цветя, че някой го е грижа за нея. Или вечерта, примерно, си ги оставя някъде на масата в кухнята и сутринта случайно ги намира. Те цветя за мен ли са, бе? Това ще си остане загадка за винаги. Но всички знаем крайния резултат. Да, ревеш цяла вечер, защото никой не те обича. Номер 5. Петличо. Номер 5. Шотландците организират фестивал по случай Свети Валентин. Младите хора пишат имената си на личната хартия и след това се тегли жребий, който на случайен принцип събира самотните мъже и жени двойки. Това е просто гениално. Това напълно предотвратява насилието, пребиванията и самоубийствата покрай 14 февруари, както и предотвратява до голяма част купуването на цветя на себе си на празник. Сега, може да не е перфектният избор, не гарантирам, но все е нещо. В колко народи по този начин се формират семействата, напълно на случайен принцип, че там някакъв малък процент, 70-80% от шотландците няма да могат. Ай стига, бе. Не че казвам нещо, обаче някакси сякаш е логично, след като всички сме виждали Мис Шотландия.
много хора, надявам се клипа да ви е харесал. Харесайте, абонирайте се, споделете, коментирайте клипа и се абонирайте, ей! Казах, абонирайте се! Ще се видим следващата седмица. Това беше всичко от мен, Манолов. Лабаво! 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 Лабаво!